Над преварата ще бъде за деца и подготвителни групи. При децата Берой ще разчита на Иван и Радомир Стоянови, Станислав Боянов, Иван Костов и Имануил Минчев. В подготвителна група ще се състезават Рови Стефанов и Виктор Сергеев. Освен представители от България, ще участват и борци от Украина, Молдова, Македония и Турция. Паузата между елиминациите и финалните срещи предстои да се състои и двобой между юношите на бурса и наши състезатели. Предвидени са 10 срещи. С тази надпревара берой приключва състезателната 2014 година. На 5 януари стартира традиционният подготовителен лагер на Стурзагорските минерални бани.